Тръгвате от тук, дясно, само направо, имате една табела в ляво, от там нататък следвате синята маркировка до върха. Пожелавам успех на всички. Още един път да кажа, маркировката за колездачите е синя. От тук следвате с спрей, има посочен пътя, който да ви изведе до стадиона. 5, приятел. 4, 3, 2, 1, старт! Успех на всички! Ще се видим на Хижа Конго! Капни петрички, кросовици, бе! Айде! Айде, приятно! Why has man given such importance to pleasure? Why man throughout the world has given this extraordinary importance to pleasure? Why? Continue pursuing everlasting pleasure. Добре, замръзнахме. Някой топичко горе, нали?
Мъгличко, да. Всичко съм разнал. Дредните на цепеняци. И печем кесте, браво, бе. Е, бах долу, а? Я грейте. Я грей, бах. Ти е бабаш ли се? Е, там долу, в средата се приземяват.